Господин Боконджи, нека да започнем с въпроса за вашата музика, за начина по който я свирите пред публика в Конго, която ви познава, и публика в Европа и на други части, в други части на света, където музиката ви се чува за първи път. Каква е разликата в усещането и в реакциите на публиката? За мен няма голяма разлика, освен че когато свиря в Конго, много повече хора ме познават и са по някакъв начин вътре в музиката. Когато свирят другаде, има много повече емоция, но на хората там им трябва време, за да усетят музиката и ритъма. И вече когато влязат в час, става така, че аз трябва да си тръгвам. А как започнахте вие с музиката и какво е за вас музиката въобще? Как се появи тя във вашия живот? В детството, може би, или когато за първи път попаднахте на това, което се нарича ритъм, на това, което се нарича там-там? След малко ще продължим и с въпроса за там-тама специално. Музиката. Първо, това, че се намирам в този свят, не е по мое желание, но музиката ме повика вътре в него. Затова аз бях, затова съм в този свят и ще бъда в него. Вие питате, примерно, за ситуацията в Конго и за това как може да се живее и то с музика. Но музиката е над материалното. Тя е над материална и няма нищо общо с политиката. Това е по-скоро едно послание, което е вътре в теб и би трябвало да предава информация, вибрации. Така че това е по-скоро едно чувство и е някак необяснимо. Необяснимо е. А какъв беше първия ви музикален спомен, свързан с детството? Спомняте ли си, кога за първи път се докоснахте до инструмент? Кой беше инструментът? Инструментът, който докоснах за първи път, беше в стаята ми. И баба ми, която беше лечителка, го беше донесла от нашето село там, в моята стая. Намерих там един там-там и започнах да свиря на него. Така сякаш съм свирил дълго време преди това. Така че това беше инструментът ми. Там-тамът. Ако стигнем до влиянията в музиката ви, те са свързани и с традицията в Конго, но и с нигерийския афробит, и с западната музика. Въобще можем да кажем, че това е една и наднационална музика, въпреки че се усеща и колонизацията като исторически период. Знаем, че Конго е имало една от най-тежките колонизации. Има много влияние от Запада, защото аз израснах на Запад. Израснах в Европа. Отворих главата си и съзнанието си, мирогледа си в Европа. И музиката, която слушах, съответно беше западна. Джеймс Браун, Лед Цепелин, Битълс, Бони Ем, Джаксън Файв. Много, много са. Дори Аба. Но когато се върнах в моята страна, преоткрих традиционната музика и директно бях запленен. Все пак идвам от такова семейство. Казах ви, баба ми беше лечителка и ползваше перкусиите, както и различни лечебни билки и корени в терапиите си. Така че може да се каже, че тази музика беше в мен. И ако трябва да се върна на въпроса за влиянията, първо беше Запада. А междувременно открих и традиционната музика. Тази музика, която слушах като млад, идваше от Африка, но беше по-различна, не толкова сурова като тази на баба ми. Затова си казах, това е. Нужно е да се смесят двата стила и така да създам едно по-различно измерение. Имате една песен на немски, знаем, че в детството си сте живели в
Германия, и в източна, и в западна, както се оказва. Песента The World is My Land. За какво се пее в нея? Всъщност, това е историята на един берлинчанин, но от източната част на стената. Все пак, аз израснах там, там съм си у дома. Може да се каже, че аз съм немец. Там пораснах, там отворих съзнанието си и с една от моите приятелки, казваше се Сабина, тя също беше от Конго. Всъщност, на времето имаше много африканци в източна Германия. Това си беше комунистическа държава и аз трябваше да прекосявам Берлинската стена, за да ходя в едно френско училище от западната страна. Знаете, че берлинчаните от изтока бяха блокирани и не можеха да преминават стената толкова така, но аз го правех с лекота всеки ден. Това ме забавляваше. Хората ме гледаха, затворени в онези големи блокове от другата страна, където се връщах и живеех и пак се забавлявах. И за мен беше постоянно преминаване. Това постоянно преминаване беше нещо много специално. И докато ми подвикваха от източната страна, «Ей, негър!» Аз им отговарях, «Картоф, ти пък си картоф, затворен на едно място». И това беше раят, но политиката не ми позволяваше да остана. Берлинчаните от изтока завиждаха, разбира се, на другите, които можеха да се движат свободно, не само из Германия, а и из целия свят. А земята всъщност принадлежи на всички. Земята е на всички и затова се пее в тази песен. На абсолютно всички и всички трябва да могат да се движат свободно из този свят. The World is My Land, земята е моя свят. Историята на другата песен хитова във вашия албум Hotel Universe, Бапаси, всъщност Бапа означава страдание. На човешката земя има много страдание и това страдание е толкова много, че стига до гръбначния мозък. Това е пределът. Това страдание дава своята вибрация, която доминира, но и се трансформира в нещо ефикасно и позитивно. Енергия, с която да се пребори опасността, да се пребори страха, да се пребори самото страдание. Позитивна енергия. И така страданието няма да вече нищо общо с духа, с съзнанието има. А Конго днес как изглежда? Новите поколения и развитието на старите традиции. Всъщност можем да кажем, че вие сте от средното поколение. Това е нещо, което вече правя. Опитвам се да следвам перкусионната традиция на Конго и явно успявам добре. Това не го казвам, аз са другите. Искам да кажа, така както гледам аз тази музика, ще продължава да се свири в Африка и за в бъдеще. Все пак Западна Африка и нейната музика са били блокирани от системата, но сега започва да се отваря и това за това допринася и новото поколение. В крайна сметка, вече има място за всички под слънцето, трябва да се даде пространство на всички и това става чрез музиката. Ако бяхте богът на музиката, какво бихте променили в музиката днес? Нямам предвид само конгоанската, в музиката въобще. Менталитета. Защото няма равенство и това не е нормално. Аз много пътувам, прекосявам Европа, Африка, ходил съм в Бразилия, къде ли не, и мечтая на света да има равенство. Така земята ще се успокои. Когато в света настъпи равенство, земята ще се успокои. Представете ли си? Но за да се получи това, първо трябва да се промени манталитета. Jupiter avec Alarma Pink Jazz. Yeah.